Събрал съм ги днеска в Food for Friends, се надъхаме ски сезона, който между другото открих моя ден. Аз се домъкнах чак от Стара Загора, защото чух, че мешката ще ни забърка с някаква много брутална риба за Николден. Зазимихме колелото и сложихме ските на стената. Абе, Вало, вие в Стара Загора имате ли ски? Какви ски, бе, човек? Имаме хубави жени, нямам време за такива неща. Ти си луда, братко, как мога да живеете без ски? Гледайте ни видеото и след това се чакаме в кухнята. Освен приятели от Стара Загора, си имаме и нова рибка. Кръстили сме я Начо, а за Николден ще направим една сьомга по много лесна и ефектна рецепта. С нея вие ще може да впечатлите всичките си приятели за празника. Ще овием рибата в хрупкаво многолистно тесто и след това ще изпечем в фурната. При сервирането ще я залеем с ранч сос, който може да видите в сериите ни Tips and Tricks. Като най-предпочитан избор сме спрели на едно цяло сочно филе сьомга, което ще напълним със специално масло, в което има много свежи подправки. Ще подсилим маслото с много различни аромати и ще напълним филето с него. След като сме го размекнали, добавяме наситно нарязани копър, магданоз, босилек, див лук, а от един лимон ще използваме кората и сока. След това овкусяваме с сол и черен пипер и разбъркваме добре. Режем вече почистеното филе на две равни части по дължина. Не се плашете да се изцапате и намажете маслото върху едното филе с ръце, а другото намазваме с ретро горчица и след това ги поставяме едно върху друго. Сега идва частта от рецепта, която е малко по-трики, но всеки сам може да се справи с нея. Трябва да вкусим рибата с сол и черен пипер и след това да я увием в тестото. Понеже многолистното тесто е много сложно за правене, е най-добре да си го купите от магазина, поръсвате плото с брашно и след това увивате рибата в тестото. Ето по този начин притискаме отстрани добре
и след това с нож ще изрежем излишните краища на тестото. За да приятен блясък като за Instagram, си разбиваме един жълтък с малко вода, намазваме отгоре и след това поръсваме с морска сол. С обратната страна на ножа, без да натискаме много, правим няколко шарки и след това ще печем. Слагаме рибата върху решетка, покрита с хартия за печене и мятаме във фурната за 25-30 минути на 200 градуса. Ох, как се е запекла като чалгачийка на слънчев бряг. Сега ще направим снимките за Facebook и сервираме. Съберете се вие за празника с приятели и не забравяйте да карате винаги с каса. Ох! Абонирайте се за канала и в YouTube и стопайте в Facebook и Instagram. Чао! Чао на всички! Чао!